Смятате ли, че има индикации за разцепление на НАТО на фона на двете войни, които се водят? Едната в Украйна, другата в Близкия изток, Иран, и това, което правят щатите и съответно реакциите на действията на щатите? Благодаря за този въпрос. Половината от него отпада, защото Украйна на практика е обща кауза за всички натовски страни, т.е. включително и тези, които дори не са в НАТО, да кажем, като Австралия, Южна Корея и така нататък. Но това е тяхна обща кауза за война срещу Русия. Остава втората половина на въпроса за иранския конфликт. Да, иранският конфликт, който Съединените щати и Израел започнаха въобще без всякакво съгласуване със свои съюзници, с, да кажем, свои партньори, и дойде на тези съюзници и партньори малко на нагоре. Това, че в НАТО се забелязва разцепление, за мен то не е на принципна основа. Не, че ръководителите на петте водещи европейски страни, Великобритания, Германия, Франция, Италия и Испания, не, че те толкова са се замислили за националните интереси на своите страни и народи, а преди всичко, според мен, причината е да бъде свален, да бъде премахнат Тръмп, да му бъдат отнети възможностите за да прави каквото си иска. Ако мога така да го кажа, макар че звучи малко несериозно. Войната в Иран наистина им дойде на нагорно, за да каже най-близкия съюзник Великобритания да изрече фразата "това не е нашата война", това говори много. И в този смисъл аз мисля, че американците, както винаги, когато са започвали някъде конфликт, те започнаха без всякаква подготовка, без всякакви план Б, В, С и така нататък. Се смятаха, че от позиция на силата ще могат да принудят своите партньори да им се подчинят. А има ли действително такова разцепление? Ето Великобритания казва, други държави как реагираха? Испания забрани от нейна територия, нейно въздушно пространство да бъде използвано във връзка с този конфликт. Значи тези пет държави, за които споменах, да, те забраниха, или пък, примерно Германия не че забрани, а тя не се включи в искането на Тръмп за освобождаване на Ормузския пролив. Както той казва, щом като искате петрол, вие трябва да си го добиете сами, т.е. да освободите Ормузския пролив. Тук въпрос е малко по-друг. Европа, Европейския съюз, защото САЩ не са членове на Европейския съюз, ние знаем много добре, че те много добре кореспондираха с бившата американска администрация на Байден. Но това беше само по отношение на конфликта в Украйна, т.е. на войната срещу Русия. На практика, която беше прокси война за сега, но която те готвят да стане една гореща война, защото виждаме, че всичките тези страни, най-вече Великобритания, Франция и Германия, трите големи водещи западноевропейски страни, те декларират, че към 29-30 година ще са готови за война с Русия. Наистина има такива, как да кажа, нагнетяване на някакво военно напрежение, дори психоза сред хората. В някои държави се запасяват с такива средства за първа необходимост, храна и така нататък. Какви са шансовете това реално да се случи според вас? Действително ли се готвят за война с Русия? Ние с вас сме го говорили това нещо и аз неведнъж съм го казвал. Гореща война ще има. На практика войната от 30-те години, която започна, тя не е прекъсвала. Тя просто преминава от гореща в студена фаза, в някакъв вид примирие, каквото беше 90-те години, когато НАТО и западните страни смятаха, че с Русия е свършено. Русия вече е наистина колос, както те казваха, на глини крака. Време тя ще се разпадне на отделни части държави. Тоест,
Западните страни пак не си направиха сметката добре, че Русия не е това, което те смятат, но те се готвят за война и друг път сме го говорили. Готвят се за това, защото е нужно преразпределение на енергийните ресурси. Русия е най-богатата на енергийни ресурси, на подземни изкопаеми. Тук не включвам дори Северния ледовит океан, където там са несметни богатствата. Всичкото това е причината за тази вражда, това враждебно отношение към Русия. И аз съм убеден, че те се готвят. И лошото ще бъде, ако тази война премине в гореща фаза, но в ядрен конфликт. Към това нещо въобще не се стреми Русия. И многократно го е казвала, всички нейни ръководители са го казвали. Русия иска да избегне ядрения конфликт. Русия и заради това именно подкрепя Иран в неговата съпротива срещу двете ядрени държави на практика, САЩ и Израел, които нападнаха Иран. И тук, както и в историята с Ирак, ако си спомнете онази проверка, която Павел показа в Общото събрание на ООН, съвсем не става въпрос за това, че има, няма или ще разработи ядрено оръжие Иран. Тук става въпрос за неговите наистина огромни запаси от нефт и природен газ. Това е едното. И второто, Израел да бъде единствения, така да се каже, безспорен господар на целия Близък и Среден изток. Това е причината за войната срещу Иран. Другото за войната срещу Русия, мисля, че много пъти сме говорили, сега пак казах, това е да завземат нейните природни ресурси. А що се касае иранската история и Тръмп, какви са шансовете тази авантюра с Иран действително да отслабят властта на Тръмп или дори да го свалят? Какви са шансовете за неговата политическа кариера? Разбрах. Тръмп с влизането във войната си ликвидира своята политическа кариера и аз така много ми се иска. Тези дни ми попадна едно изказване пред журналисти на неговата майка преди доста години. Не знае дали е жива или не, но жената е казала една мъдра мисъл. Моят син е луд, обаче той е мой син. И продължава. Дано никога да не влезе в политиката, защото това ще бъде огромен, каква дума ползваше тя, не резил, ще бъде катастрофа, да, точно. Тя казва, това ще бъде катастрофа за него. Преводачите, които са превели на български език, казват катастрофа за тях. За кои тях не може да се разбере, може би има предвид за Съединените щати общност. Но така или иначе Тръмп си ликвидира своето политическо бъдеще. Заедно с това, между прочим, според мен той загроби и политическата възможност републиканската армия на следващите избори да спечели, т.е. вице-президент, републиканската партия да спечели изборите в лицето на вице-президента днешния Ванс, защото на промежутъчните избори тази есен демократите несъмнено ще спечелят, защото несъмнено до тогава е твърде вероятно да продължи, макар че американците нямат ресурси за да продължат тази война и Израел още по-малко имат такива ресурси, а виждаме, че европейските страни въобще не са склонни да помагат с боеприпаси, примерно с ракети за системите Патриот. Полша отказа, другите страни също не искат да си дават своите ракети и противоракетни системи. И един последен въпрос, свързан в някаква степен и с България. Става въпрос за посещението на делегацията българската в Киев и обсъжданото споразумение за сигурност с Украйна, което все още не е ратифицирано от парламента, но служебният министър-председател го подписа. Моя въпрос е в такъв аспект. Срещнах такива коментари, че тече процес на изнасянето на
военното производство на Украйна извън територията на Украйна и че всъщност с подписването на това споразумение, понеже там се говори за съвместно производство на въоръжения, България един вид ще участва в тази схема, ако можем така да кажем. В смисъл, ще станем една от държавите, където Украйна възнамерява да изнесе военното си производство. Има ли такава тенденция за изнасяне на военното производство и какво би означавало това за нас? Това е много хубав въпрос. Ще се опитам да отговоря по-широко на него. Значи, изнасянето на военното производство от Украйна, то започна още миналата година. Както знаем, те строят и струва ми се, че завършиха някои заводи в западноевропейски страни, в Германия, ако не се лъжа, в Дания. И подписаха подобни съглашения с повечето страни членки на НАТО. Това е от една страна. Второто нещо, обаче по-важното, което има две страни, и смешна, и тъжна. Смешното в подписването, първо посещението на тази наша делегация, която е за мен напълно нелегитимна, и подписването на това абсолютно нелегитимно съглашение, това говори за една, значи както го наричаме ние, завера, или да кажем за един проект, който се изпълнява, между прочим, от години в България. Говориме конкретно за България. За мен съвсем не е случайно това, че президента напусна своя пост и се включи в политическата борба за следващия парламент. За мен президента е част от един голям проект, в който България е една така много малка част, една много малка страна, но пък ние заемаме много важно геополитическо положение. Балканския полуостров, излъз на Черно море. И в тая връзка прехвърлянето на предприятия от военно-промишления комплекс на Украйна на наша, румънска, полска и други територии, това е несъмнено и това е с цел да не понася загуби от страна на руските ракети и дронове. От друга страна, много странно за мен беше, че миналата година Германия започна строителството и се предвижда тази година да завърши строителството на завод в Западна Украйна на предприятие, завод за производство на барут, взривни вещества, боеприпаси и така нататък. Отделно Райнметал пък строи завод за, доколкото разбирам, за ремонт на танкове, на бронетехника. Тоест, западните страни много сериозно си вярват, че Украйна ще продължи да съществува в днешните си граници. Много сериозно си вярват, че те са страните, които решават съдбините на света и въобще пренебрегват ролята на Русия в тези съдбини. За мен този срок, който руската страна е дала на Украйна 2 месеца, както вчера или онзи ден беше декларирано от Зеленски, за да напусне Донбас, това е едно предупреждение, че ако той не го направи, ние следва да очакваме една пролетно-лятна военна кампания на Русия, която ще доведе до сериозна промяна на бойното поле. И последно, което искам да кажа за посещението на нашата делегация, това е, че едни нелегитимни чиновници отидоха при други нелегитимни чиновници, надявайки се да, така да се каже, да решат нещо, а на практика забравят, че те със своите нелегитимни действия нанасят съществена, голяма, огромна вреда на своите народи. Те действат не в интерес на своите народи, а против техните интереси. И ми се струва, че онази Божия заповед, която казва Бог високо, но той вижда и чува,
и няма да останат ненаказани тези хора. Като говоря тези хора, не говоря само за членовете на делегацията. Аз говоря за всички онези в България, които са в, така да се каже, този голям проект. Той е западен проект, той е проект на Ми-6, да кажем, на ЦРУ, на Мосад, за унищожаването на практика на българската нация и за ликвидирането на България като хилядолетна държава. Okay. Благодаря много. Надявам се, че това все пак техните планове няма да се случат. И аз се надявам на това нещо и като го говоря с болка в сърцето, но за съжаление и друг път с вас сме го обсъждали. Така говорят нещата, които вършат западните страни, а и те сами го казват, че към 30-та година трябва да са готови за война с Русия. Благодаря много. Оставаме на линия отново за нови коментари за по-геополитически и военно-политически теми. Благодаря. Благодаря.